Господин Борисов, две са основните теми, които вълнуват три. Обществото. Добре, вие ще ни кажете три. Третата. Аз започна с третата. Защото в последните над две години и тази църква, и джамията, които оставихме пари да бъдат направени, щяха да са готови днеска. И както казах и на ходжата, и на владиката, мечтата им беше днес да ги открием и двете. Реконструираната джамия и от 160 години в този регион църква не е правена. Това да го чуят всички българи, затова започвам от тях. Както стадионите на Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив, това са неща финансирани, започнати и се надявам в много кратки срокове, след като имаме правителство, да довършиме тази два обекта, защото Разград, както виждате, ги очаква. Сега съм на ваше разположение. Ами, какъв знак според вас е опита за атентат срещу главния прокурор? Как го приемате, като какво? Атентат срещу който и да е човек е зловещо нещо. Особено с взрив. Знаете, аз бях потърпевш, Цветелина я взривиха на времето и знам какво изпитват семействата. В случая, понеже не съм запознат по никакъв начин с разследването, освен да кажа, че това е акт, който застрашава живота не само на главния прокурор в случая и семейството му, но би могло да застраши при една грешка и всеки случайен човек. Затова го осъждаме с цялата сила, която имаме. А що се касае по принцип да си водиме разговор, аз бих се реферирал към една книга на доцент доктор Алексей Петров. Тероризъм и системи за сигурност. Защото сутринта прелистих малко литература по темата и там най-добре и най-ясно е обяснено, що е то тероризъм. Какви са му целите, какви са му задачите. С две думи, да не я пресъздавам, това е създаване на хаос, на страх, да накараш едно лице или група от хора, или цяла система, или цяла държава, защото в зависимост от терористичния акт, да се съобразят с друго мнение, с други приоритети. Искам да убеда всички, че това грозно събитие, този атентат, който влачи лоши последици за България, лоши казвам, защото 2019 година знам колко време работихме да извадиме организираната престъпност от мониторинговия доклад. И успяхме. И някакси българите бяхме забравили, както и за нелегалната миграция години наред, така и за подобен тип престъпления. Така че другата особеност, че това още повече ни амбицира да довършиме заедно с колегите, които работим в парламента, системата и правната реформа. Двете събития нямат нищо общо. Защото те не са насочени в единия случай като система, която да променяме към лицето Иван Гешев, а да се реформира системата като такава. Затова считам, че абсолютно му съчувствам на него, на семейството, на това, което му се е случило. Това да се извърши пред съпругата и особено пред децата. Едното, което е малко, просто това е чудовищен акт. В същото време реформата ще продължи в парламента, така както сме поели ангажимент. Така че не успяват да взриват и реформата, която сме започнали. Това обаче ще повлияе ли на политическия процес, този акт? То повлиява, като виждате и писанията, и коментарите в чуждите медии, страха, който се насажда на хората, след като могат да посегнат на главния прокурор, значи могат да посегнат на всички. Шансът е, че той е брониран автомобил. А поне от това, което излиза от МВР към момента. Повтарям, не искам да се вкарвам в никакви технически детайли, защото следствието знае много повече и те би трябвало да го коментират. Но това го е спасило, доколкото разбирам, от последните твърдения. По-скоро на политическия живот, партиите, разбирателството или неразбирателството ще се задълбочи ли в резултат на този? Еми, след двете години хаос, то явно става хаос навсякъде вече и ще минеме пак, изглежда, през 90-те години. От
това, което виждам. Така че след нелегалната миграция, чудовищна по размерите си в момента, след подобни актове, много хора в Брюксел се замислят дали сме готови като държава. И за това именно се надявам отрезвяващо да подейства на всички политически партии, че ако не се направи редовно правителство, което все пак да носи някаква отговорност, пък било то и за кратко време, за 6 месеца, за година, последиците виждате. Последици с обедняване, последици с инфлация, последици с горива, последици с липса на инвестиции, тежки последици във всяка сфера. До една. По-близо ли сме до правителство, след като видяхме номинациите на Продължаваме промяната и Демократична България? Ами в този проектокабинет има няколко фигури, които не мога да кажа лошо. За предложения министър за отбраната, за екологията. Но те са сбъркали времето. Два поредни избора. Народа казва, че те не могат да управляват сами. Ясно и точно. Те същото са го казали и на нас. Същото са го казали и на останалите политически партии. От академик Денков разбрах, че той ще преговаря с всички партии. Пожелавам успех, разбира се. Считам, че освен мене, те други приятели нямат. Поне аз така мисля. И редовен, стабилен кабинет би се получил в един общ кабинет. Това бих казал. И затова окуражих представителите нашите, които работят в комисиите и продължават да работят, защото целият сегмент енергетика не е гледан, доколкото знам транспорт, отбрана. Нека да ги довършат, поне да знаем кой на кого и какво може в бъдеще да помага. Съгледа това, ГЕРБ, как ще постъпи при връчване на мандат? Днес президента отново отказа да назове точна дата, каза скоро. Ами, аз му благодаря на президента, че дава още време, защото вече имаме една чернова. Предполагам и другите партии ще се произнесат дали е приемлива или не. За нас е неприемлива, когато е строго партиен кабинет. Това е партиен кабинет, след като господин Асен Василев участва в него и Денко. Разбира се. Но, пък от друга страна, това е хубаво, защото ще носят отговорност. И ако в шаблона, образно казано, се намерят места за водещи наши експерти като министри, аз мисля, че може да се случи. Затова още няколко дни търпение, както каза и владиката, най-висша добродетел, без емоции, мисля, че би било само добре за държавата. В този му вид няма как да има такъв кабинет. Първо са втори и освен това малко се издадоха днес. Много ми е интересен разговор с ДПС за подкрепа, с Възраждане за подкрепа, с Слави Трифонов, като седнат Кирил Петков и Асен Василев да преговарят. Също ми е интересен. Но първите две имена на академик Денков и на Асен Василев, как ви се струват? Резонни или напълно ли? Не, аз не казвам нито не, нито да. Аз знам, че в този хаос, в тази нарастваща престъпност, миграция и обедняване на хората, нищо добро не ни очаква. И след 3-4 месеца резултатите от едни избори ще бъдат същите, казвам го на колегите от ПП и ДБ, и отново ще водиме същия разговор, само че ще сме още по-обеднели, ще станат още по-грозни неща сигурно в страната и няма да има вече никакъв шанс нито за Шенген, нито за Еврозона или каквото и да било. Така че малко егото назад, аз поздравявам Кирил Петков поне за това, което е направил, че не е в проекта кабинет, Христо Иванов, Атанасов разбирам, но пък само Асен Василев, ако са го пуснали от всичките в кабинет, това или е голямо доверие, или е голям капан за него. Защото основните упреци бяха към Асен Василев. Това или е цел да го отстрелят, или да го самовзриват, или да не стане нищо. Единственият приятел на Асен Василев към днешна дата, мисля, че се казва Бойко Борисов. Защото считам, че само по този начин би могло да се носи собствена отговорност. И дори не е коректно да сложа Никола за премиер, аз да съм вице-премиер. Никола е това момче. Денков е в същата ситуация, в която е и той.
Нали, смисъл, ако скрития премиер Асен Василев, не е честно. По-добре да стане премиер. Излязоха днес пък някакви имена и с проекто кабинет на ГЕРБ. Доколко те са верни и вие как пък ще отговорите на проекта, който съобщиха днес от Петър Дедев? Освен вътрешната ми опозиция си е направила кабинет без да знам. И да, докато аз обикалям новопостроените църкви, джамии, защото сега и в Русе Света Петка, искам да видите каква красота сме направили. От нея сме финансирали ние и малко ми стана болно, че не ме поканиха на откриването. Но владиката се извини, дойде до тук и сега ще ме чака там, защото тя е един прекрасен обект. Нещо, което беше паднало, беше загубено като европейски проект. Заедно с румънците го направихме и искам да си го видя. Защото целият парк около него е направен. И така е честно. И както видяхте тук и треньора Петев, и шефа на клуба, и Киро Десподов, и Антон Недялков, Тошко Неделев, да не пропусна някой от тези момчета, защото всичките са ми приятели, и добри футболисти, и добри треньори, и те са дошли също да се поклонят тук на църквата Свети Борис Михаил Покръстител. Повтарям, от 160 години в този регион църква не е правена. И това също знаково. А пък джамията оставиха да падне, което също е знак. И затова видяхте как ми се зарадва и ходжата, и владиката. Защото само след няколко месеца те ще бъдат готови. Затова си заслужава да се сложат пари. Беше приятно. Ние не искаме да взривяваме преговорите, това го обясних. Имаме още да разискваме по няколко важни сегмента в програмата. Енергетика, повторям, второ, трето и четвърто. Така че нека да си ги завършим тях, защото ако има правителство, е хубаво да се знае. Ако другите партии, примерно ДПС, решат днеска да ги подкрепят, Възраждане ги подкрепи, БСП ги подкрепят, Слави Трифонов излезе и каже, прекрасно е съвсем Василев да работи и т.н. Значи има правителство тяхно и тогава въпросът ви е излишен. Така че ще използваме тези няколко дни, да ноги даде президента, ще чуваме и посланията от другите партии. От един момент може да се... Кога започвате с тях да си говорим? Моля? Кога започвате с тях да си говорим? Ние сме в непрекъснатен разговор с тях, много колегиален, и те много колегиално са чули от мене, че ще положа всички усилия в първия мандат, заедно с ПП и ДБ, да направим едно голямо, силно евроатлантическо правителство. Готови ли сте имена тогава да предложите за такова голямо и силно правителство? Готови сме, разбира се. И защо да ги дам сега, за да ги коментирате като нещо, което... Това се решава като седнем двете партии. Така както се го предложи, няма да стане. Пожелаем успех да стане с другите. Другите имат имена. Слави Трифонов, Карадая, Корнелия Нинова и Костадинов. Ако те кажат окей, връщаме мандата и правят със втория мандат. Ако кажат не, тогава сме длъжни да използваме първия мандат. Просто всяка една от партиите трябва да покаже отговорност. И като я покаже, да се знае. Отиваме на избори заради всички и вкупом непотребни ставаме. Ако не, то, който ще поеме отговорност с нашия мандат, аз за повече от 6 месеца не бих се наел. За да се приеме бюджет, се приемат законите за ПВУ, законите по правната реформа, и да се разпусне тогава парламент. Защото сега до юли, август, нищо няма да се направи, ще затънем още. И след това пак нищо няма да се направи, още повече се скараме по местните избори и изобщо никога няма да се направи. И тогава действително става резонно как да се промени управлението на държавата, дори конституционно. Благодаря.